свят в детската градина, ще ми позволите, понеже много се вълнуваме всички, да прочетем това, което сме написали, защото смятаме, че е важно. И понеже за първи път искаме да ви помолим за няколко неща. Първото, да си изключите мобилните телефони, защото може да се притесните много. Не махайте с ръчичка, те ще ви махнат само на влиза, за да не ги разсейват. Не коментирайте помежду си, оставете коментарите, ако може, нали, за след вас, защото те могат да го изтълкуват по различен начин, примерно, че им се подиграват, да смеете или нещо от втора форма. Така, децата се подготвяха за този концерт с голямо желание и за първи път научиха много неща. Как се казва стихче със силен глас, как се пее без да се крещи, как се държи един малък артист на сцена. Но понеже те за първи път излизат на сцена през публика, възможно е някоя детенце да се притесни и да откаже да си каже стихчето, възможно е друго да се разплаче. Не им се сърдете, само си представете, че вие сте на тяхно място, че сте толкова малки и срещу вас стоят толкова много големи хора. Радвайте им се, те никога няма да са толкова малки и толкова сладки. Пожелаваме ви приятно гледане, а сега е време да посрещнете с аплодисменти малките актьори.
и каза: по-добре рисува лято с огромно жълто слънце на небе и с безкрайно жълто жито на поле. Кукурико, викна Петро, ставайте! Албане, светло, Кекокорски, розбалани, виж и се телефон. Живко, кайде си? Силно. Силно. Ветлю. Айде, много ще те пляска. Давай. Danza
благодарим, че присъствате на нашия първи концерт. Това са вашите деца и да ги стигнете много през тази първа година. И се надяваме от тук на надяваме се наистина да ви е харесал. Сега ще го махнем и ще го ами това е така ставаме да слизаме внимателно. Иринка, дай ми това. Не, букет това.